С Николай Стойков, управляващ директор на Larix Securities. Здравей, благодаря, че си с нас. Здравей, приятно ми да съм при теб. Закъсня ли Европейската централна банка с началото на затягането на политиката? Да, контекстът тук е някакси много, много стар. Моето лично мнение е, че не е било необходимо тази негативна парична политика още от самото начало. Знаете, че ние имаме на дълго време негативна парична политика, която изкривява пазара в евро-деноминирани облигации доста дълго време. И може би е добре в един момент да се сети Централната банка, че това не е така в дългосрочен аспект, а здравословна политика. И мисля си, че доколкото всеки един момент е можело да бъде направен, този момент не е чак толкова лош, като сега. А какво накара ЕЦБ да промени курса точно в момента? Кои са причините да се тръгне към затягането? Ами, има инфлация. Да, има един момент, в който така, може би има така, еврозоната или така, Европейската монетарна съюз не е една много здравословна така, един съюз, който е, бих нарекал най-вече нещо като брак, в който всеки има отделни сметки. Моя опит показва, че това не е много така лек брак. Има различни така очевидно нации, различни членове в този валутен съюз и те имат различни очаквания. И може да се каже, че така един най-важният членове в този съюз е Германия. И да, за германците тази инфлация е нещо невиждано. Това е един народ, който е виждал невероятна хиперинфлация само преди стотина години. И това е един от много големите страхове на германски избирател. И до известна степен така, решението в този един момент е продиктувано от така неудобното високо инфлационно ниво, особено в страните, които традиционно не са виждали такава инфлация. Как реагираха пазарите на новините от Европейската централна банка вчера? Ми реагираха. Не бих казал, че реагираха по някакъв кой знае какъв голям начин. До известна степен пазарите са супер притеснени. Контекстът тук не е просто Европейската централна банка, която може би до известна степен няма избор предвид действията, които Федералния резерв в щатите е предприял. И до известна степен може би е така, относително според мен, може би едно по-меко изразяване от страна на Лагард за това, което пазара в голяма степен очакваше. Да поговорим за различните класове активи. Как ще се отрази прекратяването на покупките на облигации върху дълговия пазар на периферните страни, най-вече Гърция, Италия? Да, трудно ми е да прогнозирам. Аз си мисля, че в един момент така големите проблеми на света, големите нещастия, големите кризи идват, когато никой не ги очаква. Когато хората са готови за криза, обикновено тя не е толкова зле. Трудно ми е да си представя, че няма да бъде намерено някакво решение. В дългосрочен аспект, така традицията за проблемите на тези страни от така наречените пикс, както ги наричам любовно, е да се киква can down the road, което означава просто да се отложат решението на проблемите. Очаквам нещо такова да се случи. До известна степен така имаме наистина така една не толкова нормална ситуация, където проблемите на световната геополитическа сцена и може би възстановяване на логистиката в световен мащаб все още не са решени, така че в един момент може би това, ако някои от тези проблеми се разрешат, това ще помогне на връщането на увереността на инвеститорите. Аз не бих ги купил тези книжа, но не мисля, че те ще бъдат проблемни. Въпреки, че веднага реагираха италианските облигации в спреда с германските, се видя тази негативна реакция след решението. Да, ми в един момент така опасността от нещо да се случи в Италия е нещо, което може би се връща отново и отново на пазарите. В един момент това може да бъде един проблем, но поне за сега не мисля, че е един нерешим проблем или е така
някакво негативно събитие би могло да се случи, но според мен предвид, че всички го очакват и предвид, че до известна степен има все още някакви резерви, които са останали от политическа и икономическа гледна точка, някакво решение може би ще се намери. Какво ще се случи с двойката евро-долар? Ти спомена, че Федералния резерв с решенията си до някъде оказал и натиск върху Европейската централна банка. Да. Какво ще се случи с евро-долар? До известна степен валутите са практически непредвидими. Но все пак, ако трябва да направим някаква прогноза, лично според мен политиката на Федералния резерв, това, което пазарите са приели, че Федералния резерв ще направи през тази година, 2022, за мен е прекалено агресивна. Лично моето мнение е, че доколкото има инфлация, тази инфлация е не базирана на това, че всъщност консуматорите буквално си теглят парите от банките и бързат да ги харчат. Няма доказателство за това нещо. Де-факто инфлацията е наистина продукт на войната в Украина и логистиката, която е нарушена в световния ред. Лично моето мнение е, че доколкото Федералния резерв вдига лихвените проценти, това ще намали търсенето, което вече е наистина намалено, но ще увеличи и цената на инвестиции в сферата на суровините и в глобалната логистика. Така че ще има двупосочно мнение. Мисля си, че повечето хора търсят позиции, където биха спечелили, ако Федералния резерв не е толкова агресивен. И една от тези позиции е всъщност евро-долар. И доколкото не бих казал, че съм щастлив с ситуацията в Гърция, Италия и в повечето еврозона страни, цената на този актив е паднала доста в последните няколко месеца, предвид очакванията за агресивен Фед. Ако тези очаквания не се сбъднат толкова бързо, не просто да не се сбъднат, а да не се сбъднат толкова бързо, потенциално това е актив еврото, би се качило спрямо сегашните нива. И това е моето мнение. Да чуем кратко обяснение на Кристин Лагард, свързано с инфлацията. Председателя на Европейската централна банка призна в пресконференцията след заседанието вчера, че рисковете пред инфлацията са в посока нагоре. Да чуем акцент от изказването. Рисковете, свързани с пандемията, намаляха, но войната продължава да е риск от спад на ръста. Особено голям риск би било ново нарушение в енергийните доставки за еврозоната, както е отразено в песимистичния сценарий в прогнозата. Нещо повече. Ако войната ескалира, икономическото доверие може да се влоши, трудностите в предлагането да се увеличат и енергийните и хранителни разходи може да останат по-високи от очакваното за продължително време. Рисковете около инфлацията са главно за нейното повишение. Рисковете в средносрочната прогноза за инфлацията включват продължително влошаване на производствения капацитет на икономиката ни, запазване на високи цени на храните и енергията, ръст на инфлационните очаквания над целта ни и по-силно от очакваното увеличение на заплатите. Рисковете за инфлацията са в посока нагоре. В същото време тя достигна рекордните 8,1% през май. Достатъчни ли ще са ходовете, за които ЕЦБ е дала сигнали тази година, че ще предприеме, за да овладеят инфлацията? Да. Въпросът с повишена трудност. Има един момент, в който наистина изглежда, че историята говори, че трябва да разглеждаме ситуацията в по-дългосрочен аспект. Случва ли се нещо такова? Да, когато има война, цените се качват. И в един момент някакси може би нищо не може да се направи, докато няма някаква стабилизиране на обстановката. Доколкото в краткосрочен аспект ми се струва, че може би малко неща могат да бъдат направени, за да бъде напълно овладяна инфлацията. Сигурен съм, че очакванията на хората за инфлацията следващите 12 месеца са прекалено големи.
Да, не мисля, че очакванията в бъдеще ще бъдат такива. Мисля си, че ще потенциално ще има някакъв поне намаляне на търсенето. Просто отнема време хората да си пренаредят живота, да пътуват по-малко и така нататък. И може би в един момент да намерят един по-ефективен начин за така логистика на всичките аспекти от нашия живот. В един момент това е вече отразено в пазарите на облигацията, много тези, така, може би, най-лоши сценарии. Разбира се, че ситуацията в Украина може да се влоши, разбира се, че Китай може да нападне Тайван и това би било много лошо. Но това не се е случило. И има един момент, в който нека да не избързваме и да, така, да приемем потенциално лошите ситуации и лошите развития на сценариите, които могат да се случат, спрямо всички сценарии, които могат да се случат. Днес не може да се намери някакво решение за Украина и Русия. Може би така, имам един момент, в който сме забравили вече, че има COVID. Аз днес не забравих, че носихме маска. Но да, числата са доста обнадеждаващи. Има един момент, в който света отваря. Дори китайците може би ще свалят тази Zero COVID policy. И в един момент както когато следите много време на ръката си, изведнъж тя започва да изтръпва, отнема време да се възстанови кръвоснабдяването, така и логистичната мрежа на света просто отнема време. И мисля се, че наистина в следващите няколко, 3 месеца, може би това няма да бъде очевидно, но в следващата година това би трябвало да бъде очевидно и логистиката би трябвало да се възстанови. А предвид, че е възможно да се влоши ситуацията в Украина, възможно е да се подобри. Думаю, че наистина не знаем. Много непредвидимости има, но все пак на фона на това, което излиза като сигнали от ЕЦБ и като реакции от пазарите, как ще продължи с затягането Европейската централна банка след юли? 25 базисни са заложени за юли, но след това ще има ли стъпки, например, по 50 базисни пункта или 75? Това ми се струва доста неразумно. Доколкото няколко човека в една стая биха могли да направят решения, които са доста екстремални. Мисля се, че няма прецедент за такова нещо. И има един момент, в който така парите в обращение като МНО в щатите се удвоили спрямо времената преди COVID. Парите в обращение МНО в Европа въобще не е толкова голяма. Увеличението може би около 25 до 35%. Има един момент, в който наистина европейската икономика няма нужда от такива агресивни стъпки. И нека да припомним, че има правителства като Гърция и Италия, които абсолютно не могат да си позволят такова нещо. И една такава агресивна политика на Европейската централна банка потенциално би довела до неясни последствия от социален аспект в тези страни от Южна Европа. Така че не мисля, че някой има нужда от чак толкова голяма бързина, 75 базисни точки, 50 базисни точки. Нека да видим какво ще се случи, нека да видим какви ще са така, статистиките от ФЕД и в един момент наистина. Света винаги намира решение. И да, доколкото има инфлация, никой не спори за има това, че има инфлация, инфлацията е абсолютно така не е разпределена еднакво. 35% е инфлацията в енергийния сектор, докато наемите, примерно в щатите, са само 5% инфлация. Така че в един момент инфлацията е тук, но не мисля, че решението е агресивно вдигане на лихвите, просто защото парите не са напуснали банковата система, хората са изплашени и де-факто, колкото и да вдигаме лихвите агресивно, има един момент, в който самите консуматори няма да могат да намалят достатъчно бързо тяхното поведение. Тази политика на бързо вдигане на лихвите е адекватна само когато има така един прекалено много спекулация от страна на консуматора, прекалено много бързо голямо обращение на паричната маса. Няма доказателства за това нещо никъде. В щатите, в Европа не е необходимо Европейската централна банка да прави тези стъпки толкова бързо и толкова драстично.
60 централни банки, даже повече по света, вече започнаха да увеличават лихвените проценти тази година. Младите инвеститори обаче, които са горе-долу десетилетие на пазара, не са търгували в среда на високи лихви и ниска ликвидност. Как ще се пренастрои пазара и как ще реагират инвеститорите на такава среда? Ами има един момент, в който има пазар на държавни ценни книжа 400 години и лихвите никога не са били негативни. Така че има един момент, в който това, което хората са виждали последните 10 години, е всъщност, всъщност някаква ненормална ситуация, нещо, което не е нормално състояние на пазара. Как ще реагират хората, които са с така по-малък опит на пазара? Най-вероятно не е адекватно. Както може би са реагирали у нези, които не са били свидетели на отрицателни лихви. Горе-долу е така. В един момент, може би до известна степен, няма как да реагират адекватно. В един момент, може би, хората са така... Наистина искат да повтарят едно и също. Но живота и пазара е динамичен и не мисля, че някога ще се върнем към негативни лихви. Би ми се искало това да не се случва. И най-вероятно няма да се случи скоро. Както казах, пазара е бил 400 години с позитивни лихви. И имам един период, в който за 10 години сме с така отрицателни лихви за германските бондове. Това не беше особено така приятен период за много хора. А къде ще са неутралните лихви обаче, тъй като и това ще е трудно да се напасне от централните банки? Ами не знам. В един момент моето лично мнение е, че дълго време се замислих и така мислех за тези неща и реших, че инфлацията е някакво много временно явление. Има един момент, в който, не знам да си спомнеш, на 20 април валя сняг. Това не означава, че няма да дойде лято. Има един момент, в който така... Ако 9 зими не вали сняг в Бургас, 10 зими вали сняг в Бургас и на 11-та зима не вали сняг. Означава ли това, че може да карате колата си с летни гуми в Бургас на зима 12? Отговор не е вероятно, поне според мен, очевидно е не. Има един момент, в който не е имало инфлация, може би, за десетилетия. Има една година, когато имаме така доста голяма инфлация. Нека да не забравяме, че контекстът тук е, че какво се случва предните 10 години, има значение. Това е вярно и в моя живот, и в живота на повечето хора са на дума, че някакси това, което са правили за 10 години, е всъщност валидно, каквото и да направите само за една година. Така че в един момент нека да не забравяме тази алегория. Има инфлация, нека да не изпадаме в някаква така паника, че винаги ще бъде така. Централните банки вземат някакви мерки. И в един момент, както казах, ние чертаем някакво само негативни сценарии за Украина, за какво ще се случи с COVID и така нататък. Могат нещата да се влушат, но могат да се подобрят и това ще бъде добре за инфлацията. Се по-ниска да бъде. Много благодаря, Ники, за този коментар. Беше ми много приятно да се видим отново в студиото. Благодаря. Николай Стойков от Larik Securities с коментар за политиките на Европейската централна банка и реакцията на пазарите.